Това ти е работата. Аз то ти казвам, че има. Какво ти казах? Но са напъна, пак ти работата. Е страшно напъната. Ами той почти няма провес, ако забелязваш. Няма нула провес, никакъв провес. Много е натегнато. Къде отиде? Избега. Няма да стане, отказаха се. Еми няма да, много напънат. Той като го качи, направо се опра на струна. Жито ли? Да, гръмва жито. Да, проводника. Кой са това? Кое? Въжето. Служили си го вече. Малко му трябва долу резината. Тъщо е толкова напънато, не е хубаво да го мъчат още. Какво? Щом е толкова пълното, не е добра идея да го мъчат още.